Това ще е най-трудното ми видео, което съм заснемала някога. Аз снимам вече от над 5 години. Защо забавих новата ми песен половин година? Имаше най-различни въпроси постоянно, кога ще има нова песен, къде е новата песен. И се е случило да отговарям на някои от коментарите, че имам изпити, че уча, че съм заета сега и така нататък. Но знаете ли, всъщност причината изобщо не беше това. Причината беше доста по-различна от това, което ви писах. Всъщност, да, аз имах изпити, имах матури, изпитни сесии, работа, трябваше да довършваме неща по проекта, който бяхме започнали да снимаме. Трябваше да се оправят нещата след самия проект. Неща, които вие не виждате реално като един работен процес и няма и как да ги видите, понеже нито един от нас не ви ги показва. Имаше доста голямо забавяне. Причината всъщност е доста по-лична и доста по-трудна. Определено това ще е най-трудното ми видео, което съм заснемала някога. Аз снимам вече от над 5 години. Много ми е трудно. Искам да си формулирам най-правилно това, което искам да кажа. Имах човек, който беше в моя живот и страшно много обичах. Беше ми много голяма подкрепа и го допуснах твърде близко до себе си. Беше доста голям урок. Определено не бих казала грешка, бих казала урок. Бих казала, че всеки един такъв подобен човек, който идва в нашия живот, за да ни научи на нещо, е урок. Независимо, че след това си тръгва без да каже абсолютно нищо. Всъщност такива хора ни биват изпращани в животите, за да ни накарат да се замислим над някои неща. Просто ми беше много трудно да се съхрана цяла след неговото тръгване. Може би просто не бях готова да изпълня тази песен. Не бях готова да застана пред камера и да се правя, че всичко е наред и да се правя, че не пея за чувствата си. И просто беше трудно. Просто беше супер трудно. Имам адски много тетрадки с изписани мисли. Дори не бих казала текстове, бих казала изписани мисли. Неща, които съм мислила в тези моменти за правилни, неща, които съм искала да кажа на този човек, но не съм му ги казала и за добро, наистина за добро. След половин година осъзнавам, че всичко е станало с причина. Че всичко е за добро. Вече съм се насочила да правя нещо, което много обичам да правя. Аз това винаги съм казвала, че много обичам да пиша. Много обичам музика. Музиката за мен е едно от най-прекрасните и истински неща, които един човек може да изпита, да усети, да се наслади, да чуе. Може би наистина съм се насочила малко към тази посока. Знам, че ще ме разберете, понеже сте били в буквално израстването ми е станало пред камера. И смятам, че съм длъжна да дам един откровен отговор към вас, като хора, които ме гледате, защото определено станахте една неизбежна част от ежедневието ми. Винаги сте били до мен в много трудни моменти. Или дори да не сте знаели, че сте били до мен, аз да съм минала през някакви трудни моменти, вашите видеа, коментари, най-малкото като ме спрете на улицата и ме прегърнете, са ми били една много голяма утеха. Една много голяма вътрешна подкрепа. И дори да не сте знаели, вие сте били там. Спри да плачеш, брат. Много е странно, защото в момента пред камерата застава Алекс. Не застава Алексчето, което сте свикнали да виждате просто. Винаги позитивна, винаги усмихната, винаги жизнерадостна. Аз всъщност много стоя зад тези думи, че един човек, който винаги е усмихнат, винаги е позитивен, всъщност има нещо много скрито в него. Нещо, което просто не искат другите хора да го виждат. И е за добро. Наистина е за добро. Просто защото доста от хората злоупотребяват с това, когато го видят. Но този път прецених да не се крия. Този път прецених, че е хубаво да видите и да чуете нещата така, каквито са. Защото това съм аз. Няма да се крия. Тази песен я посветих на първо място на себе си. Защото винаги съм гледала да се раздавам за хората около мене. Винаги съм гледала на другите хора да им е комфортно и да им е добре. И
много често съм се слагала като второстепенния герой. Човека, който винаги е да е на заден план, но другите да са окей. Ти ще се оправиш, ти ще се справиш с всичко. Ти винаги си се справила. Аз съм почнала на много ранна възраст с много неща и винаги съм знаела, че ще се справя с това, което имам. Но просто идва един такъв момент, в който ти натежава. В който осъзнаваш, че си сам и осъзнаваш, че ако не се съхраниш в момента, не е ясно докъде ще продължиш и на къде ще отидеш. Смисълът на песента е това да покажеш, че има и щастие, има любов, можеш да дишаш спокойно и без конкретния човек, който те задушава и не ти позволява да разтвориш крилете си и да покажеш целия си блясък. Има край, но след нещо, след този край какво се случва? Не знам колко от вас ще разберете тази песен или като цяло смисълът на това видео, което в момента снимам. Но вярвам, че ще достигне до един човек, който също има нужда да чуе тези думи, има нужда да разбере, че не е сам, има нужда от подкрепа, има нужда да чуе тази песен. So, enjoy. Буквално enjoy. Listen this song. Музиката ми е най-чистото нещо, което да видите всъщност не само мен и като цяло един артист, какво мисли, какво чувства, какво усеща. Абсолютно всичко е наред с мен. Аз съм наред вече. Наистина мина половин година, а половин година не е малко време. Не е малко време. Достатъчно време, в което съм осъзнала какво трябва да направя, по какъв път трябва да поема. И съм толкова горда, че ви взимам по този път заедно с мен. Благодаря за цялата подкрепа. За турнетата ми, за бранда ми, за фен срещите, участията. Дори буквално, когато съм излезнала навънка на магазина и приличам на кошар. И вие просто дойдете, прегърнете ми сте като, може ли снимка? Да, аз не изглеждам добре. Няма значение. Вие просто сте до мен. Благодаря. Благодаря. Не знам как да го опиша по-искрено. Вижте скрития замисъл, мисълта в нея и ако просто я усетите и я почувствате, това за мен е достатъчно. Благодаря. Обичам ви.